И така, сменихме пъстрата есен на премяна с бяла покривка. Дали ще продължи да вали обаче през тази седмица или снега ще бъде само днешния 12 ноември? Ще ни каже професор Ачев, сега професора. Добро утро, динамично време. Каквото направо си вали. Направо си вали. Както и да увъртате, вали. Вали си. Наистина, Перник, София, тази част е просто приказка за децата. И сега предполагам, че като отходят на училище, просто радостта е изключително голяма, защото, както каза едно от момчетата в Стрингмето, вали на палачинки. Наистина, преди малко бях навънка и имаше колкото така малка чаяна чинийка палачинки. Това означава във височина много, много топъл и богат на влага въздух. Затова в една малка палачинка са няколко милиона снежинки, но те са слепени. И понеже обърнахме времето, наистина, започвам с една карта, която по всяка вероятност зрителите няма да се ориентират веднага в нея, но показвам, ето тук горе опашката на лъвчето, ето е България. И това е по европейският модел, какви ще бъдат валежите до и включително в четвъртък. Бавничко ще спират днеска, утре още малко, сряда един промеждутък и четвъртък и петък нови валежи. И това от порядъка на 20-30 мм. Лошото е, че това от снощи картата. Сега днеска нещата малко се поразсъхнаха, но слава на Всевишния ще има достатъчно валежи и това ще даде глътка въздух най-вече за агробизнеса, защото ще напои есениците и те ще почнат да растат по-добре. Иначе Западните Балкани и Гърция много интензивни валежи, докато в Западна България валежите ще бъдат доста по-малко, символични, до 10, 15, 20 литра на фона на едномесечно и абсолютно сух период. Това е достатъчно, като имаме предвид, че ще добавиме още малко и в петък. Дъжд или сняг обаче ще валежа? Тази карта, сега пък България малко по-надолу, ето е опашката, ето го муцунката на лъвчето. Това европейския модел даваше прогнозата си за петък с това виолетовото се е сняг. Но се оказа, че може би няма да е чак толкова студено, за да може да има така сняг. Но Витиня, Петрохан, Шипка, Предела, тези места просто ще си бъдат в новините на BTV най-редовно, защото снега в по-високата планина ще се завърне и, както каза и Бакърджиев, този сняг има вероятност да дочака следващия и така да даде началото на трайната снежна покривка във високата планина, но още повече, че там температурите ще бъдат отрицателни и по пистите уредията ще могат да работят. Говорейки за снежна покривка, имаме и визуална представа или прогноза как ще изглежда тя? Да, на следващата карта. Ето тук ще бъде циклона, този средиземорски циклон, който ще мине южно от България. И ето е височината на снежната покривка в петък. Пред Балкана, високия пред Балкан и централна Стара планина, заедно с Рила, 20-25 см, в ниското 2-3-5 см и забележете, това е преди всичко в Северна България. А в Южна България просто дъжда си продължава и ще бъдат валежите предимно и само от дъжд. Но и това е добре, защото вали в басейна на язовир Камчия, а вчера валя и малко в басейна на Ясна поляна. Да видим сега Витиня, вие споменахте... Обърнахме нещата. Вместо да почнем с София, всички видяха кадри от София, как хубаво вали на големи парцали. Витиня, за да покажа ето това нещо. Днеска сняг, 5-10 см. Това не значи, че следващите дни при тези сравнително високи температури, защото казах във височина е доста топло, около нулата във Витиня знаете какво става. Замръзване, сутрин, след обед, баира нагоре, лошите гуми, запотеното стъкло,
просто всеки, който пътува, трябва да помисли за собствената си безопасност и не само за собствената си, но и на хората. Валежи в сряда и в четвъртък и отново сняг в четвъртък срещу петък. Студено време, това като замръзне, трябва тонове пясък и луга да си. А в един момент, когато стане много студено, лугата не помага. Тя в края на краищата може само да направи пътя един такъв сипкав, все едно, че си разпилял много сол и захар, за да може горе-долу да има някакво сцепление. А по виадуктите, при всички положения, ще бъде доста тежко. Леко, спокойно, кротко и ще стигнем на време. Виждаме обаче в края на седмицата едно затопляне. Ще видим дали в София ще го има. Да, 13 градуса. Тоест, след снега... Това е затоплянето, което се очаква следващата седмица. Тоест, ще се върнем към това, което беше преди този 5-дневен динамичен период, в който очакваме и валежи. Ето ги валежите. А за Мария са подготвили ето това нещо. 0, 0, 0. И чак събота и неделя малко повече слънце. Много се щедри. Няма как, да, няма как от слънцето да валежи сняг. Трябва да си има облачност, а ние изкарахме една много, много хубава и слънчева есен до този момент. Нека сега да бъде и малко валежно, мокро и в София тези, а не само София, тези плочки да казват кляк и да ставаш целия в това, което и плёк. Е плёк. Да. И продължаваме по Стара Загора. Стара Загора, това за което говорих, дъжд, дъжд, дъжд. Топло, сравнително топло за сезона. 10, 7, 9, 6 градуса. Няма сняг. Ще бъде чудо, ако нощно време префърчи някоя снежинка, но просто не вярвам. Валежи и днеска до този момент и вчера през нощта валя в района на Сливен и на Стара Загора. И отново тези три дни с облачно и мрачно време. 10 градуса вече в неделния ден. Край морето ще видят ли хвърчащи снежинки? Защото там понякога няма на фона на останалата пътна. Рядко е. Край морето рядко, много рядко се случва. Аз съм бил 2-3 пъти. Мисля, че 2005 година, когато затисна Варна, Варна беше за 48 часа откъсната от снега. И това беше точно 8-10 февруари. Много добре си го спомням. Проби се само южното платно. Въобще там като стане, става буквалния смисъл мазало. 24 часа, нито мое напред, нито назад, защото студеното с влагата прави една перфектна ледена покривка. Не. Дъжд и сравнително нормални температури за тази част от сезона за край морето. По-късно, в неделя, вече повече слънце и малко по-топло. Отиваме във Велико Търново. Велико Търново, задължително. Добри валежи пред Балкана, но поне прогнозата е за доста по-топло време, което не кореспондира този сайт, не кореспондира с това, което показах преди малко, снежна покривка в пред Балкана и така нататък. Доста по-топло време. Хубавото е, че тук мога да кажа, че ще има валежи в басейна на Лудага Камчия. Това е и язовира, който практически ще губи около 5 милиона кубически метра месечно от потребление. Няма да даде кой знае какъв отток съществен, за да може да бъде продолян този отрицателен разход в баланса на язовира. Отиваме в Руса, професор. Аз след минути ще говорим за безводието с регионалната. В Русе повече валежи днес, поне така е, и утре от порядъка, значи Североизточна България и преодоля това временно засушаване, поне в тези 5-10 см повърхностния слой, те са вече влажни и дават възможност на есенниците да поникнат. Те са и поникнали на някои места, а казахме, че това в края на краищата е хляба и печалбата на цялата държава. Мрачно време. Мрачно време. Не вярвам да има съществени мъгли, защото има непрекъснато вятър
и лекото затопляне, което ни очаква от неделя и следващата седмица. Извънредна ситуация имаме. Няма да ходим в Плевен. Ще идем в Монтана. Ами, защо? За първи път пропускаме отново време Плевен, защото все пак между Велико Търно и Плевен не е чак кой знае колко, а е Монтана. Си е култов между Видин и между Враца. Монтана изпъква на много високо ниво. Дъжд. Днеска сравнително нощта валя малко повече. По-слабо ще се представи дъжда. Сряда леко спира и за четвъртъка по-малко, тъй като валежният процес ще бъде изнесен в Североизточна и източна България в четвъртък и в петък. Нормално, есенно, влажно и леко мрачно време. Кога спира снега само в София, защото хората вече са в колите си на път за работа, за какво да се подготвят днес? Ами, ето я картината в момента. Историческата сграда на Народното събрание. Това не е сняг. Значи, едно е пред Народното събрание и друго е по Баира за Бояна, за Симеоново. Палачинките къде ги видяхте? Палачинките бяха е тук пред хода на студиото при всички положения. Има ги и в източна София. Ще продължи да омеква времето, защото температурите бавно и малко ще се повишат. Така че не очаквам съществени, макар че жълтите павета им стига, за да са мокри, опасни. Те са просто все едно, че вървиш върху лед. Професора, благодарим ви. На метри от тази сграда, която виждам, която в момента е в ремонт, пък вчера се събраха 240 народни представители за първото заседание на Народното събрание, което обаче е в режим на пауза, тъй като не успя да избере председател. Бяха ли дадени обаче важни политически сигнали? Обсъждаме следващите минути.